Единствено с латексче. Жега. До важните неща е облепянето, горе-долу около един ден работа. За мен лично това е задължително. Цялате нерви на клиента в чистене. Ако си го правите вкъщи, е по-добре за вас, така че първото нещо е минавам аглите. Аз ги отцепвам с лента хартияна. Забравих да спомена, след като сложите хартияната лента на тавана, е хубаво да бладисите с бял цвят с една чечица самия ъгъл. Изчаквате да изсъхне и след което може да започнете да бладисвате с основния цвят за стените. Почваме така по ъглите. Ако материала не влиза хубаво в самия ъгъл, се взима и една чечица. Хубаво, материала аз лично го правя от средата и го разпределям на страни 2-3 пъти, след което минавам с малкото мече отново ъглите, за да може да изравня материала навсякъде. При нанасянето на латекса не натискайте. Като не ви стига материала, не да се опитвате да го изтегляте с натискане, вземете си много, пак разхвърляте материала, защото когато се натиска, има голяма вероятност да се образуват едни бръздички при изсъхване. Ако харесвате това, което правя, моля ударете един лайк, последвайте ме за още видеа и така. Айде, лек ден от мен!